при мен е Pop Свято. Здравейте! И сега с него ще снимаме на един Adventure Map, казва се Elemental Puzzler, мисля, че така се изговаря. И тук ни спонва. И да, този мап е направен специално за двама човека. Така че не е възможно да играете този мап в синглплеер. И да, аз ще започна да чета сега табелите. I see you two are my new test subjects. You two aren't much, but it will do for now. Чакай. Друг ми се огне, човек. You on the left probably won't last long, and fascinated by organisms and natural things. My favorite being humans, of course. So let's begin. What is this test about? The elements nature, earth, water, fire, air, and darkness, as well as your mental capacity, and ability to cooperate. The rules are as follows. Breaking of any material is not allowed, значи не може да чупим абсолютно нищо. Do not touch any exposed redstone wiring, значи да не чупим redstone. Само може да слагаме айтеми, които са ни дадени, без да си читваме айтеми. No killing, shit. И може да се телепортираме само ако умрем. Без да се убиваме, оставете това на мен. Без да се убим, стига. И да, ето тук почваме, хайде. Но си намислих план как да те убия. Добре, значи това са неща, които явно ще ни трябват. Да. Да, ти трябва да си избереш една страна, ти от едното дърво, аз от другото. What the fuck е? Това е джъмп. Джъмпче. Аз съм нубар. Надявам се да не е много трудно. Оу. Здрасти. Не ме притеснявай. Оу, шит. Айде. Явно за това са пържолите. Не ме притеснявай. Ще правя експерименти с дървото. Да, като стъпваш върху него. О, what the fuck това е? Сте китайски скачания. Ма стига бе. А тук ми пречи дървото, бия си главата в него. Биш си главата в дървото. Много е полезно. Ти дой мозъка в главата. Господи, се върта тук в кръгчето. Така. Та, изобщо не го знам този адвенчър. Да, той и аз. Да, дърво не може да стипа, нали? Добре, стигнах доста далече. О, така ли бе? О, добре, ще кажа. Добре, ще кажа. Здрасти. Аз съм тук. Симичък. Ще умра. Да имаше някакси да се сейваме това мястото. Сигурно легло му. О, мъга бе, човек! Падна? Лошо. Бот съм си. О, аз стигнах. О, така ли бе? Добре бе. О, така добре. ще... Ще му чакаш да тръгне. Това клипче, ако не стане 50 минутно. Добре. Ако трябва с такова на гейм от едно. Нищо, тип такива работи, аз не правя. Гледай сега пепси. Фестуд. Сетинг. Добре, там се скачи, добре, сега ще го сменим обратно. Не ме винете. Добре, сега... При теб има ли едни стълби? Да, левел 2. Да, при мен тук. Тук ще има и от двете страни стълби. Еми, защото не знам, чак. Hint go slowly and О, мъга, паднах толкова надолу. Вау. Добре, браво, Пепи. Окей. Това беше утре фейл. Катера се... И сега гледаш Епсто Hit the Ground. Трябваше тук да има сейф уема. Нищо. Чай сега да се опитам и пак да се изкачваме тук. Окей, аз се изкачих. Ое. Окей, някакви метални врати. Чакай. Аз само се изкача по моето.
Аз виждам, Добре, тук имам ръчка. вече Се виждам дръпна. level Нещо 3. стана ли при тебе? Ами, не. Чакай сега, защото от другата страна пак има стълби. Аз отида там да ида от моята страна. Какво е? Да, и от моята другата. What the fuck, само че аз не мога да излеза от тук. Як? Чакай, сигурно аз мога на... О, мога. На малко да падна пак. Аз ще прочапа. Оп. Добре, what the fuck, това че? О, не. Виждам... О, я ще виждам redstone. Значи не мога чупши, нали? Да, фокус. Добре, да, що постоянно парам сега? И то малко трудно, той е много надолу от мене. Не, се скочи да го унищожиш. Да, бе, аз съм нинджа. Нинджага. Ох. Ох, Отвори се. Сезам, отвори се. Сезам. Чакай. Сезамчо ще ти помогне си. Help me, Пепелски. Абе, сту! А ти отиди през това време от другата страна. Нали ти казах, че тук нямам как да се измъкна просто. Еми, ако трябва ги модус. О, Трябва мога, да- здрасти. What the fuck, къде си? А, Да, сега заключихме и двамата, бе, what the fuck, бе? О, верно ли? О, Да. Трябваше от твоята страна да отидеш. Трябваше от другата страна. Чакай. Бе. Дръпни се, бе! Чакай. Сигурно трябва, защото от другата ми страна имаше една ръчка, сигурно трябва да дръпнеш готово. от твоята. Ай, чао. А, чао. Чакай само. Аз ще изчакам тук. Там е левел 3. Да, видях. Оф, дано не умра. Като слизам. Окей. Дали ще успея? Аз ще чакам тук в ъгълчето. Дали ще успея? Ще говоря с тези хора, които гледат. Знаеш хора, сега ще ви разкажа една интересна история. Виждате ли тази пържова в ръката ми? Откраднах я от банката. Не, това не беше забавно. Че. Кажи някой вид. О, ръка. Какво стана? Какво стана? Отвори се! Отвори се! О, е! Ой, ой. О, е. О, е. Сега трябва да се върнеш само че тук. Ма Аз ще изчакай, чакам ама точно на входа. ще ме изчакаш, че се скарам. А! Шедве! Добре. Значи, дами и господа, това е като държа в ръцете си ново изобретение на технологиите на Я! салама. Нарича се суджук салам. Ето това, което държа в ръката си. Не чакай. Суджук, То, салам, къде си? суджук. Аз държа Суджук. суджук салам. Дай Добре. малко, дай малко, Изотивай, дай брата. малко. Аз подържа салам суджук. Ето. Да. Какви сте капани, дет? Не. Тук някакви капанчета ми прави пет. Аз трябва от едната страна ти от... Да, има бутон, ако не забелязва. Не забелязвам. Ела, върни се. Абе, пази се тук малко да ми. Левел 3, як левел 3. Чакай, то от двете страни. Трябва просто да натиснеш бутона и... Аха! Добре, бе. What the fuck? Shit! Готово. Трябва да задъпна Натисни си. моята ръчка. Ото. Аха, готово. Ай. Парсалка, давай. Уху! Толкова е забавно. Направо си нямате на представа колко е забавно. Давай, направо. Колко сами Си може да взям познаете. суджук салама. Направо по-весело от истинска водна парсалка. Давай. Охо, виж нагоре какво има. О, я ще и прозорче. Да. Много яко прозорче. С торче. Айде, чао, аз се измъквам. Не, бе. Така, you complete nature. Time for Mother Earth to steep in. Окей. Аха, легла! Окей, Добре, хайде. айде. О, так му е нощ. Може да ни убие. А не, чакай, то няма чудовище в сервера. Спинкай тук, легни си до мене. А, тук има 6. Уау. О, what the... Wow. Магма крим. За кой е това, бе? Не мога го ядем. Чакай, Тогава за какво става, ни е? Дай като го се фърляме. случва? Не, чакай, стой на това, стой на прешеплита. Окей. Чакай. Давай, аз ще се Да, телепортирам. за вас може да е малко по-тъмно тук. Тези, които гледат клипа, чак сега са
Добре, Така, аз, може би аз малко явно по-светло. после се телепортирам от тебе, а? Да, чак сега вече, Окей. ела, Аз се ела, скочи телепортирам. оттам ето на това купчето. О, what the fuck? Ще я се прецакам. Добре, чакай сега. Ау! Ау! Аха, давай. Дай, отивай там. О. Каза съм за... О! Не те спомня там. О, ма гъбе, човек. Трябва да идваш. Я зачини хора. Изгубих всичкия поркчоп, няма да стане тъй. Аз ще ти дам. Не. Само да отидем на безопасно Не. място. Моят Айде, идвай, Само че няма тук те поркчопа. стрели само. Поркчопа ми! Няма да стане. Добре, ти толкова ли имаш? Да. Уау. Окей. Ай, Давай. късмет. Аз- Ти върви. Добре, бе. О, дай да свети малко сторчове. Да, остави. О, шит. О, шит. Чак, стой там, може. Оу. What the fuck? Добре, сега трябва да стигнеш. Ти ли ме удръжа, пешо? Да, опитай се оттам да скочиш на това купче или то не може. Ей, така най-добре. Добре, що му казваш? Да, не знам, това не е направено много добре в такива случаи. Да. Той диспенсър малко ще си изпати, ако пак го направи. Чакай, ела тук не си ни пръш. Чак. Да. Окей. Вау, това възможно ли? Да. Чакай. Оп. Ще падне. Неверно, това възможно ли е? Възможно е, ама... Не. Ама, О! what the fuck? Дай те репетираш, защото ти нямаш възможност да се върнеш. И нали ти казах, че нямаш възможност да се върнеш? Аз знаеш, че пробвам и невъзможните работи. Не, ти си екстремен, бе. Значи съм нинджа, която умира постоянно. Аз те телепортирам. Тук има лияни в честа, ама не знам защо са ни. Come on, you finished the earth element. Now for the powerful gush of water. Аха. Добре. Вау, дълги стълби. Айде правим кючек докато сме на... Бум! Чакай. Бум, чакалека. Бум. Оу, е. И сега зис... О. Опа, И сега една песен на Зис и сме го... Оу, е. Чакай. Днеска по изобразително рисувахме комикси. Малия и голям кеф. Чай, аз тук си чакалакам тук. И аз викам, то си идва зад мен, бе, той е на 100 км. Аре, бе! Оу, е. Уау, виж колко рестон има на там. Дете с Iron Ball. Нищо не виждам. Не виждам, се вижда. А да се виж на каква маглост. Охо, чекпоинт. Не, аз съм си на фар. Тайм сет. Окей, това е чек. Добре. Ти какъв таймсет направи? Не бе, така. Това е. Да, точно. Не. Това е. Ти го направиш 1000 нули. Значи е 15 000. Да го запомня. Wow. Let's go! No, this course will focus your problem solving skills and cooperative ability. Добре.